Здравейте всички, аз съм LoverXD, при мен е Modular Да. и днес ще играем Техи. Както виждате, още в момента нямам никакъв сървър, но сега тук ще направим някакъв нов сървър, как да го кръстим, Какъв сървър, бе, не е ли свят? Свят света. Типа, на български ли го играеш? Не. Окей, Create New World. Теките общо взето за... той е с комбинация с супер много модове. И да кажем в него има едни големи модове като Equivalent Exchange и Industrial Craft. Equivalent Exchange е в това... Опа. Е в това. Там е магията един вид, а пък в Industrial Craft е... само да намаля саунда. Е да си някакъв такъв като истинския свят, да работиш... Не да работиш, да строиш някакви глупости, като машини и неща. Пишете в коментарите всъщност, защото аз мога да продължа и с двата, но кажете кое повече ще ви харесва на вас. Ако искате да продължа с Equivalent Exchange, което е магията, или с Industrial Craft с машините. Първо да вземем малко дърво. То ще бъде жизнено важно. Какъв байон ти се падна? Дезерт и... Сноу. Това е най-гадното. Хубава комбинация. И двете ги мразя най-много. Всъщност... Но повече мразя и пустинята. В Текит има, както виждате тук отстрани е... Too Many Items мода. И да, и той не е с пиратския лаунчер, а е с купен Майнкрафт. Нямаше да казваш, добре. Не, защото така има някои, които хранат за това, че не ти е купен Майнкрафт да играеш Текит. Добре. Всъщност, аре първо си направим една хубава къщичка. Баси големите дървета. Ха-ха! Опа! Мале, какъв късмет изкарах. Намерих лава. И вместо шик цъкнах такова. Какво цъкнах, аз забравих. Очевидно, значи ще почнем да си правим нещата от тука. Сигурно се нала... Виждате ли тук горе на мапа? Вижте какъв огромен вулкан има. Това е яко да ти се падне вулкан. Сега обаче проблема е, че аз едва мога да се кача горе, така че малко калпаво ще започнем, но ще си направим първо желязна кирка. За да можем да вземем това айрон. Ако някой играе Bullet Run, да ми пише, защото аз играя. Това между другото клавещин бе. Това нещо се използва за индустриалността, т.е. за първата ви машина това ще бъде. Той има различни машини, едната от тях е Macerator, което е един вид, да кажем, както виждате долу, имам 2 Iron Ore. И от 2 Iron Ore го прави на... всяко Iron Ore го прави на 2 Dust. И това нещо може да го използвате, един вид да ви отвоява нещата, които получават. Сега обаче на мене ще ми трябва малко кол, за да си направя този човек. Аз един вид мога да използвам... ето кол. Не съм го видял. Може да използвате лава, ако искате да си печете нещата, но в момента няма голям смисъл, защото лавата ще вземе да ви изпече целият кол. Имам преди да ви изпържи към 64, което е един стак.
Това е гадно в момента. Ай, как да взема толкова, бе? Да, това тук е копър. Това нещо се използва за... Не е ли кабели. Купър? Купър да бъде тогава. Това не се използва за кабели. И такива неща. А тия кабели се използват, да кажем, да ви захранват уредите, които използват. Не. Добре. Мале, тук има много кола. Ще го вземем. Ай! Добре, все пак го взехме. Вода. Ай! Това нещо трябва да го отцепя в момента. А ти кое предпочиташ? Това магическото или? Мене в момента повече ме кефи магическото, защото малко по-скъпо се тръгва, да кажем, ще ти трябват някъде към 10, 20, 12 диаманта. Ама Industrial Craft също е добре, то не се почва толкова скъпо, обаче ще трябва да взимате всички тия орове. А между другото, как се казваш онова, дето има някакви два мода и като пуснеш и копае по много. По 6, 3 на 6 блокчета или нещо такова. Това има два варианта. Едното е Quarry, което ти копае цялостно един голям район, който ти можеш да си го определиш колко голям да бъде района. Другия вариант е с... какво беше? Другия вариант е с Mining Turtle, които програмираш ги, което това е в Computercraft, те са. И ги програмираш, за да правят това, което ти искаш. Могат да танцуват, ако ти трябва да танцуват. И можеш да им кажеш да копаят в радиуса 20 блока, 20 блока. И така почват да копаят. То така, нали, обираш каквото намериш, а не го чупи. Да. Защото има един дет. Мале, в момента се бие с някакъв тъп крипър, който нямам дори меч в момента. Ти вече с айрон инструменти ли си? Не, сега ще ги направя бързо. Ма ти намери пещера ли какво? Не, аз всъщност не знам как стана това. Малко се прецаках тук, но... такова. Значи... Аре бе, стига с тия крипари, бе. Добре. Бързо ми трябва. Их как му уби тоя мухлю. Не! Писна ми от тия крипари. Така 3 крипара подред. Да, това е юрениум. И... не знам, то се използва общо взето или за радиоактивност, ако ви трябва, за да си правите машините по-такива, да ги захранвате с nuclear energy. А другия вариант, ако искате като мене, защото повече ми харесва да използвам това магията, може да го използвате в едно нещо, което се нарича, как беше, Energy Condenser, което като слагате нещо вътре, един вид ви го дупликира, което е яко, ви трябва на вас. Също аз май попаднах в ревини. Ясно. Имам 723 фена в играта. Така пише. Супер. Дори не знам това какво трябва да означава. Добре, вие сигурно, някои, които са по-внимателни, сигурно сте го видяли е това. Това е Emerald и един вид, той е като Iron. Намери Emerald. Да бе, ти пък. Толкова е лесно. Ма не бе, той не беше ли... Ама той го има в новия пач на... без модове, дето. Аз мислех, че не този така. Emerald. Такова.
И той е същото като Iron, обаче малко по-издръжливо е. Нещо, мисля, че издържаше колкото диаманта на кирка. А то прави ли кирки? Да, правиш кирки от него, ако искаш. Що не си направиш? Мисля, смятам си направя. Обаче, за да го копаете, ще ви трябва Iron кирка. Стига, какъв е този скелетен, бе? Сега ще го бутна. Те съм гаден. Ти къде си, бе? Изерник ме съм. Това е тука, бе. Всъщност, ако... Това е малко тъпо типче, ама... Ако искате за да убивате мобове по-лесно, можете да таковате. Можете като скачате и тогава да го ударите. Това биеше повече демидж. Нещо все едно critical hit му правите. Навънка става тъмно. Аз имам 3 дърва само. Сега ще е забавно, ако намеря изоставен майншафт. Ето няма как да не е изоставен. Естествено, първият епизод винаги малко е тъп, естествено, защото да гледате как някой копае е малко тъпо, ама естествено, за да започнете, това ще ви трябва. Какво правя аз? Защо го правя? Лава. Още тим. Това е тази огромна пешкара, мамка. Оле, какъвто страшен звук. Нямам стрим, нямам нищо. Явно тия ще трябва да ги бие с голи ръце. Всъщност меча ма се там. Тия се дупликират, бе. Да пия водичка. Да, и ураниума много често се пада само по едно парче. Не е толкова труден за намиране. Аз се трябва да ям ротен флеш. Лошо беше, че паднах тук, ама като няма. Ах бе, убиха ме с граната. Ти в момента какво играеш? Булет ран. Много коло пада, бе. Ау. Стига си ме удрял, ще умра. Ай. Мисля, че е време малко да се поприберем, че тук малко почва да ме сритва отзад. Скелет. Поне е безопасно. Да, също да взема и това. Тоест ураниум. Кол има това. Още все пак трябва да намерим диаманти. Да, всъщност, ако няколко хора сте забелязали, аз съм си го направил така, че отдолу, както пише Emerald, излиза едно EMC. Това ако играете като магиосник общо взето. И когато използвате Energy конденсора, да кажем, ще сложа едно Emerald вътре.
и то ще даде 1024 MC. Това е нещо като енергийна стойност, ако ме разбира. И мога да взимаш айтами оттам, нали? Естествено, после може да си го апгрейдните да си го направите от слънцето само да ви прави енергия, ама това ще ви коства толкова много ресурси. Ти все едно получаваш енергия докато си седиш. Тъпото е, че в момента аз като нямаме мултиплеер сервер двамата с тебе, има едно нещо, което е World Anchor и да кажем, ако дори да не сте в сервера, само да е включен, то зарежда този участък, което на английски се нарича chunk. И като го зареди него, това означава, че и тия неща, Energy колекторите работят. Тоест, дори да не сте в сервера, сервера да е включен, ще си правите колко много ресурси. Калпало съм започва, ама мятам се кача нагоре. Умирам. Ах, как ме убих. Естествено, крипър! Ай. Срещу моят отбор има някакви прота, дето ме разбиват. Аз ги стрелям половин час, те се обръщат и ме убиват. Мах ти. Прота не земли. Малко остана. От колко далече убих. Поесил. Какво става въпрос в това булет? Нещо като CS, само че според мен е по-яко. С по-хубава графика, маповете са по-яки. Като избухне граната, си се вижда, че избухва, не като CS. Бе, яка играта, кеф е. Качваш левели, може да си купуваш дрехи на героя, да му купуваш оръжия. Аз откраднах на един снайпера, което не беше добра идея. Чувам Ендермен. Какъв е толкова късмет сега, бе? Какво Ендермен ли? Не. Тук намерих дънжън. Аз зомбита ли е? Да, с зомбита. Тия са най-гадни. Що? Ма не, Защото той не целият се- е пълен с пясък. Не се спалват. С един Това е път. яко. Леле, колко съм добър с този снайпер човек. 3 убих. И то с хедшот и всичките. Мале, как ще умра? Не искам да умирам, много съм млад. Служитор човек, бе. Ще направя супер тъпа. Да, това междувременно, като съм още на тази тема, това е базалт. И Взеха ми агбето. не взех всички неща, кои... не всъщност ги взех. Бързо ще ми трябва хляб. Ди хляб няма ми свърши работа. Ой, скелети. Ай. О, не. Не! Мамка му убихме. Сега бързо си взема айтемите. И мен ме убих. Давай. Леле. Да се направим тук на про. Супер хубаво начало. Имам бъкет. Яко. Естествено, сигурно вътре в това... Сигурно вътре в Дънджън има още един чест, ама няма да го търся докато... Още не съм си направил тъпата база. Базалът общо взето не може да си правите кирки от него. Просто се използва за строене на къщи, ако искате. Можете да го печете май и да... Не, всъщност не съм сигурен. Това дето е от вулканите ли е? Да. Черното. Да. С него стават яки брикове. Чест, аз се опитам да се сетя как се прави. Значи мисля... Слагаш 4 едно до друго. Не така.
Така Как е? Ми не знам, не се получава така. Трябва да таковата. Трябва да сме човек. Ой, имам си овца тук до мене, да ми пази гърба. Супер. То па сега става ден, супер. Ти взели си айтемите? Взех ги. Искам се направя. Ти колко още ще снимаш? Не знам колко. Дори не гледам от колко време снимам, мамка. Сега още малко, само. Убих един с граната. Аз я хвърлих просто е така. Това е нещо като Team Fortress, само че не е толкова картуни. Супер начало. Окей. Ще се видим до следващия път. Сигурно пишете в коментарите дали искате да видите повече от това. Кой беше? Забравя Equivalent Exchange. Или да гледате повече от Industrial Crafts. Довиждане!